Защо не пия алкохол вече 10 години? Вау! Толкова шокираща тема за всички хора, които я чуят. Сега ще ти кажа защо. Осъзнатостта върви с изчистването на предразсъдъци, на наслагвания, на нагласи, лъжи, които са изречени 100 пъти, са се превърнали в истини, модели, които не се замисляме дали са така, дали не са така, повтаряме ги с години наред, с десетилетия наред, понеже другите ги правят и понеже сме решили, че така трябва да бъде. Всички ме питат защо, ама как се радваш на живота, ама как живееш, ама то какво ми остава, когато спра алкохола? Първо, нека да навлезем малко по-надълбоко в темата, тъй като всяко нещо друго в живота, това не е просто корицата на книгата. Тя е много по-дълбока. От физически аспект, как се прави алкохола? Знаете ли как се прави алкохола? Първо, за да една храна да ферментира, в нея вече няма прана, няма биофлавоноиди, няма живителна енергия. Когато една храна е сурова и в истинския чист вид от природата, тя е пълна с прана, с енергия, за това, което реално захранва нашето тяло, съзнание и енергия. И ни движи напред. Която е пълна с биофлавоноиди и с тази живителна енергия. Също така тя има един определен жизнен цикъл. Тя е зелена, след това започва да озрява, след това в този си най-чист, благоприятен вид за нас и след това започва да минава нежния жизнен цикъл. Когато започва да минава, тя се разваля, мухлясва, изсъхва и всички други процеси, които преминава. Заради това за някои хора трябва да седят ферментирали храни, за да има баланс между добрите и черевните бактерии в стомаха. Затова ще има абсолютно отделно видео. Но когато започва да се ферментира една храна, там започва да се отделят бактерии. Започват като едни процеси и започват да се развиват вътре. И това е нейното ферментиране, т.е. тя се разваля, тя се разлага, тя започва да мирише. И алкохолът се прави от изпарението от тази вече развалена, ферментирала в мирисана храна, която няма, не само че няма никаква живителна енергия в нея. Когато мине жизнения си цикъл храната и вече няма живителна енергия, това означава, че започва обратния процес. И там започва вече да влизат тъмните вещества. Тоест всичко в природата има един такъв жизнен цикъл. Но когато ние започнем да отиваме към обратния цикъл, на обрат на нещата, тогава вече нещата са доста по-различни. Но защо казвам, че е свързан с нисшите вещества? Това беше на физическо ниво, ако говорим дали той е полезен, как се приготвя и защо не е добър за нас. Ако говорим за енергийно и за духовно ниво, най-висшите и най-истинските и чисти лечители, те не пият алкохол и знаят, че той не е добър за нас. Народни лечители, които са доста повлияни от други народни лечители, те могат да го препоръчват, но това е защото това са просто наслагвания от десетилетия години назад и това се повтаря, че е здравословно. Но реално, ако човека се допита до истинската си природа, до истинската природа, която е около нас, дали е полезно или не, той ще разбере, че не е. И ако говорим на енергийно ниво, както казах, процесът, когато започва да върви назад, не напреден, да върви жизнения си цикъл, т.е. да е зелен, да озрява, да е в идеалната си форма. След това вече, когато започва той да се разваля, да загнива, да замирисва, да му хлясва, да ферментира, това е вече обратния процес. Когато ние започнем да влезем в обратния процес, тогава се свързваме с нисшите вещества. Това са много хора, които са много свързани с тялото си и са много така с природата, само те могат да го разберат това нещо. Алкохолът е свързан с нисшите вещества, защото когато човек не е пил, той е в своето си будно чисто съзнание. Той е тук и сега, може да разбере какво преминава през него, как преминава, защо се случва. Той има тази осъзнатост. Да е изцяло в своето съзнание. Когато сме пили алкохол, нашето съзнание е един вид под влияние. Той е потиснато, той е под влияние на алкохола. И когато ние сме пили и сме пияни, ние сме под влияние на тези нисши вещества. Те ни контролират, те ни владеят. И точно заради това е вярно, че когато един човек е пил, се разбира неговата истинска същност. Защото когато човек е пил, както казах, той е свързан с тези нисши вещества и ако той има много тъмни неща в себе си да работи, като его, завист, ревност, мраза, неща, които не е пуснал, които не е изчистил от себе си, ако човек е мръсен и има още да работи върху тези неща, когато той е пиян и се свърже с тези нисши вещества чрез алкохола, те започват да излизат. И заради това човек, когато е пил, той е истинския себе си, защото тези нисши вещества започват да го владеят и истинското му аз, нещата, които има да чисти, започват да излизат. И тук съм абсолютно сигурна, че ще се съгласите. Ако говорим също за ментална причина, когато човек е пил алкохол, самият му ум, както казвам, пак е под влияние, той е потиснат, човек не може да реагира нормално на ситуациите, а за да човек да иска да излезе от своето нормално състояние, в което той вибрира,
И да влезе в такава ситуация, в която той... Това е така доста... Много хора са стабилна психика, които си казват, само да си пина, ще забравя всичките проблеми, всичките плащания на сметките, всичко ще си забравя, ще си остава там и ще си почина. За да не можем ние да искаме да излезем от своето будно състояние, в което идват решенията, мислите, съзнатата почивка, всичките отговори са в нас и да влезе в някакъв коловоз, в който ние сме абсолютно под влияние на някакви нищи вещества, за да просто си забравим проблемите за малко. Това е лабилност, това е неемоционална интелигентност, това е липса на воля и това е много слаб характер, за да ние реално да искаме да избягаме. Но ако ние търсим осъзнати начини, по които да го направим това нещо, първо, че няма да вредиме на тялото си, нито физически, нито духовно, нито енергийно, нито емоционално, ментално, ние всъщност ще растем, ще се развиваме. И сега на въпроса ви, добре, то път остава друго в този живот, ти как се забавляваш, то друго ми остава, аз ако се откажа от това, какво да правя? Първо, аз не съм се отказала, аз съм го избрала, изброих ви доста причини, които, както виждате, всяко нещо в живота си има доста по-дълбока причина. И ако умеете да виждате зад това, което ви се казва, което ви се показва, което ви се повтаря от десетилетия, никой не се замисля дали е вярно, а просто го повтаря. Ако умеете да виждате отвъд това и да се допитате до истинската си природа и до истинската природа около нас, ще разбирате дали е така или не е така. Още повече, ако сте повече свързани с тялото си, в момента, в който приемате нещо, ще разберете то дали е наистина чисто от природата или не. Винаги казвам, че всяка прекалено направена преработка на храната не е за нас. Ние сме създадени да я взимаме в истинския си природен чист вид, богата на биофлавоноиди, на живителна енергия, на прана. Това, което сега го има от много години назад, пакетираните храни, силната преработка, изисканите ястия и така нататък. Това не е защото света е създаден да ви е вкусен. Не, напротив, това идва от индустриалната индустрия, която иска все повече да внедрява и да получава печалби от своите продукти, които тя плаща на свръхзаетите хора, които обществото се е постарало, системата се е постарала те да са заети, за да могат след това да тръгнат към храни, които да не могат да ги развиват, да ги правят още по-болни и още повече им е внедрила неща в главата, в които да вярват, за да стават още по-болни и по-зависими. Тук съм абсолютно сигурна, че просто на много хора това нещо ще им кликне. А ако умеете да го направите това нещо, значи вие реално попивате от информацията и тя ви резонира и значи вие сте на добър път. А обаче ако започнете да се буксувате, да си казвате, тая тук сега на каква ми се прави, какви са те неща, дето ми говори. Аз без алкохол не мога да живея, без алкохол ще се побъркам. Започнете ли да излиза от вас агресия, гняв, такива тъмни неща, енергии, това означава, че вие имате много да работите. Много да работите. Имате комплекси и неувереност, няма нищо в това, лошо в това и аз съм ги имала, всички започваме от там, всички имаме с определени травми, които да изчистваме, получаваме ги в детството, защото точно те ни провокират да отключим определени неща, които са необходими за нас в този живот и за нашата си мисия. Няма нищо лошо да ги имате. Въпросът е да работите върху тях. И начинът, по който ви резонира сега това видео, можете да разберете вие на какво ниво сте в момента. И сега многоочаквания въпрос. Добре, забавляваш ли се като не пиеш? Как се забавляваш? Весел човек ли си? Ами всичко, които ме познават, знаят реално, че когато сме в компания и всички пили и всички пият, аз се държа така, сякаш аз съм най-пилата. Защото аз умея да се забавлявам, умея да повишавам вибрациите си навсякъде, където съм, защото аз винаги избирам здравословна среда около себе си. Много съм говорила за тая тема, защото хубаво да си избираме здравословна среда и да не се притесняваме да късаме, ако тя не е такава, защото ние растем и ако средата, която си избираме, или растем, или деградираме. Много често, когато съм в компания, винаги, дори когато отида някъде на място, където има много непознати хора и всички са нали такива, само да пигна още едно и ще мога да стана да танцувам, само да пигна още едно и ще се отпусна да си говоря повече с хората. Аз съм от началото и така, в вихара си, разбирате ли, в вихара си, брутално в вихара си. И те ме питат, ама ти на какво си? Искам и аз от същото. И аз им казвам, аз съм на вода и на себе си. И те казват, ама как така, наистина ли дарите ви чашата? Искам и аз от същото, не се шегувам. И аз си казвам, и аз не се шегувам. И аз, понеже когато човек повишава вибрациите си и е така напълно със себе си, той умее да се чувства добре в кожата си, неговата зона на комфорт е доста голяма и той няма нужда от допълнителни средства, които да го карат да е по-отпуснат, по-спокоен, по-уверен. Разбира се, аз обичам да съм сред хора, но хора, които са моите хора, моята среда. И както ви казах, винаги когато съм някаква партия, хората си ме питат на какво си искам от същото. Защото когато ние сме в себе си с повишени вибрации, не се притесняваме да сме себе си, защото един човек, който
пие алкохол, той преди да пие много се притеснява. Сега само да пие още едно, само така, нали, за да мога да се отпусна, да почна да танцувам. Докато при мен това го няма, аз нямам такива задръжки. Аз отивам, започвам да се танцувам директно, забавлявам се. Аз си знам, че съм си в моята лична зона на комфорт. Който не я иска, той може да е извън нея, но аз си я заслужавам. И просто има тази увереност. И това е надграждане с години наред. Съм ги надграждала тези неща. И знам, че истинското здраве и истината, свързана с себе си, не върват с външни стимули. Заради това, защо не пия алкохол? Накратко, тъй като това е много дълга тема и може да ми отнеме часове да ви обясна, но ви казах така физическата, духовната, енергийната, менталната, емоционалната причина и също така как се случват нещата в живота с забавлението. Много хора си мислят, че когато те спрат някакви неща, вече няма как да се забавляват. Не, напротив. Когато човек е свързан със себе си и не иска външни стимули, за да го отпускат, а той си е отпуснат, той си е в умен също да влиза в трансцендентално състояние, тогава идва истинската радост от живота. Тогава идва баланса, тази лекота, това щастие, което човек излъчва. И той може да го изпитва без външни стимули. Знам, че звучи невъзможно и че звучи трудно, но това е надграждане процес, стъпка по стъпка. Колкото повече събирате с такива хора, толкова повече ще можете да го развивате това нещо. И другото, което е сега начина, по който ви резонира това, първо, зависи от това вие на какво ниво сте. Ако си кажете, да, има истина, нали, просто сега съм много далеч от нея. Ако сте тотално искрени със себе си, да, аз съм далеч от нея, да, аз не съм уверен. Вземете си един лист и химикал и си запишете всичките причини, обаче просто бъдете чисто искрени със себе си, за да вие да растете. Най-така добрия начин да растете е да сте тотално искрени със себе си. Да, аз не съм уверен. Да, имам нужда от външни стимули. Да, не вярвам, че мога да се забавлявам без това нещо. Да, може би наистина вреди на тялото ми. Напишете си ги истинските причини. И когато почнете да ровите и да разберете истинските причини, започнете да работите върху тях. Пожелавам ви да можете да изпитвате истинската радост и щастие от живота без външни стимули. Това не значи, че аз съм най-щастливия човек на света. Това значи, че просто съм се умяла да мога да съм в собствената си енергия и да повишавам вибрациите си. Не значи, че съм перфектна. Просто означава, че съм развила определени неща, които трябва да помогна на другите да ги развият в себе си. И ако вие позволявате това нещо да преминава през вас, толкова по-добре за вас. Пожелавам ви да можете когато чуете някаква информация, която ви резонира и е добре за вас, да можете да я пропускате така и да повишава вашите вибрации, да пробужда вашето съзнание и така да ви изцелява, отколкото да се буксувате. Така че надявам се това да ви е било полезно и за още такива въпроси чувствайте се свободни да пишете. Много често го казвам, че за мен силата на социалните мрежи е точно в споделените опит, знания, умения, уроци. Когато човек е изградил определени неща в себе си, той трябва да помага на останалите да ги изградят и те. Разбира се, без его, а с дълбока емпатия и любов. И с така леко поднесена информация, пробуждаща душата и разширяваща съзнанието, нещата се случват с по-голяма лекота и ви я пожелавам.